Здравейте и добре дошли в канала на Logisped. Ако сте българин, който се връща от чужбина, имате право да внесете своите лични вещи в България, без да плащате мито и ДДС. В това видео ще ви покажем как става това. Лесно, законно и сигурно. Кой има право на безмитен внос? Български граждани, живели извън Европейския съюз, поне 2 на 10 месеца. Завръщащи се за постоянно в България. И такива, които не са ползвали това облекчение през последните 3 години. Какво можете да внесете без мито? Лични вещи, дрехи, обувки, книги, уреди, домакински мебели и техника. Личен автомобил или мотоциклет, ако е бил във ваша собственост, поне 6 месеца преди напускането на страната. Какви документи са необходими? Заявление до агенция Митници. Доказателства за престой в чужбина, като сметки за ток, газ, застраховки. Подробен списък на вещите. Ако са в кашони, нека да са номерирани и описани. Документи за автомобила, регистрация, талони. Как протича процедурата? Подавате заявление в митницата по местоживеене по лична карта, издадена от България. Изчаквате проверка няколко дни за одобрение. Получавате писмено одобрение, разрешение за безмитен внос. Разполагате с 6 месеца, за да внесете вещите от датата на одобрението. Валсав. Не прехвърляйте вещите на други лица. Допустими са само лични и собствени вещи. Съхранявайте всички документи поне 12 месеца след одобрението на безмитния внос. Всички прилежащи разходи, като терминални и пристанищни такси, разкрепване, митническо брокерство, проверки и деклариране, са за ваша сметка. Logisped е до вас и е на разположение. Доверете ни се за професионално съдействие при митнически процедури, морски и сухопътен транспорт. Посетете ни на Logisped.eu. Абонирайте се за YouTube канала за друга информация в тази област. Logisped. Благодарим ви, че гледахте. До скоро и успех!